Шуменския университет епископ Константин Преславски отбеляза Деня на народните будители. Поздравявам ви с един от най-светлите празници, 1 ноември. Живеем в бурни времена. Светът днес се характеризира с дълбоки промени, конфликти, напрежения и социални деления. Затова днес повече от всякога имаме нужда от пробуждане. Пробуждане за ценности, пробуждане за знания, пробуждане за свобода, пробуждане да съхраним за децата си българщината. На 1 ноември се отдава почит на делото на книжовниците, просветителите, борците за национално освобождение, съхранили през вековете духовните ценности на нацията и нейния морал. Аз мисля, че днес всеки един от нас е будител, независимо дали работим в образователната сфера или просто възпитаваме децата си или деца. Смятам, че всеки трябва по този начин да подходи към днешния празник, наистина да се почувства празник. Това е тържеството на духа, на духовността. В знак на признателност бяха поднесени цветя пред паметника Свитък пред ректората. Обявен е графикът за месец ноември на мобилните пунктове, в които се събират опасни отпадъци от домакинствата. Той е публикуван на интернет страницата на Община Шумен в секция Разделно събиране на отпадъци, категория Общински център за събиране на опасни отпадъци. От Общинската администрация напомнят, че в тях жителите на Шумен, кварталите и населените места могат да предават лекарства с изтекъл срок на годност, живак, живачни термометри и други уреди, съдържащи живак, бояджийски материали, празни опаковки, обозначения с символи за опасност, домакински препарати и химикали, киселини, разтворители, основи, мастила, излязло от употреба електрическо електронно оборудване, батерии, акумулатори, препарати за растителна защита и борба с вредители, дървесина, която съдържа опасни вещества и други. Поради извършване на неотложни ремонтни дейности на съоръженията за доставка на електроенергия, до 17 часа днес ще бъде прекъснато резервното захранване на помпена станция Мътница, на напоителни системи и фирмите в този район. Без ток ще са и селата Лятно, Янково, Върбяне, Висока Поляна, Габрица и абонати електрозахранени от Трафопост Горна Махала, както и всички фирми, магазини, административни сгради, помпени станции на ВИК и базови станции на мобилните оператори в тези райони. Прекъсванията ще бъдат временни. Малките бероновци посветиха рецитал, прекланяйки се пред многобройните дейци на словото и свободата. Знам книжовниците стари, силите си не пестили, с книги вестници буквари, българите дух крепили. Училището е свещено място, което съхранява българщината и гради личности, а учителят трябва със сърце да вдъхновява и да учи. Да знаят своята история и не случайно ги учим, че Паисий Хилендарски създава историята, кой с Чесофрони Врачански я приписва. И така да изградим една любов, признание, преклонение пред делото на тези велики хора. Децата с ентусиазъм научиха кои са хората, които наричаме будители и защо са пример и вдъхновение за другите. Будителите са учители, които пребуждат духа на младите българи и ги учат на любов към книгите. Будителите са книжовници и просветителите, не работят за слава и пари, а в полза на народа си. Те не воюват с оръжие, а с огнено слово. Будителите правят много за нас. Строят църкви, училища, преводачи на църковни книги. И ако не знаем миналото си, ние все едно не сме българи. Чест и гордост!